Продължаваме с следващото упражнение за долната част, за долната широка част на гърба и като цяло за симетрия, като се прави едностранно. Взимаме по-леки дъмбели и пак правим съответно 10 повторения. Като тук важен аспект на движението е това, че трябва да имате стабилна опора, късата да е изправен. И от тук, като дигате в горна фаза, извивате леко лаката нагоре, страни и събирате. Така има по-силна контракция. Като важни аспекти, други са паузите между положителна и отрицателна фаза. И преминаваме към първата серия от 9-10 повторения. Дишате. Издишвате. Дишвате. Издишвате. Издишвате. Дишвате. Дишането е най-важно за кръвонапълването. Другата ръка. Една серия се води, когато направите повторение по 10 с двете ръце. Почивате около 2 минути и продължавате втората серия с по-голяма тежест, съответно пирамида правите от покачване на тежестта. Като пак пиете вода малко по малко. Вече сте починали, взимате някакъв по-тежък дъмбъл, съответно пак покачвате 20-25% от тежестта. И дишате. И гледате кръста да е изправен. Задържите долу и в горната част също. Задържите долу в горната част, дишате. Тук правя 7-8, не повече повторения. Съжалявам, че така се бършах пред вас, ама се потя много се потя и няма как. На трета
третата серия взимате вече още 20-25% от тежестта по-тежка. И правите серии до отказ. Като важно е да не са прекалено тежки тежестите, за да може да участва повече гърба, а не бицепса. Сега е другата. Никога не използвам фитили, много рядко. Почивате 1-2 минути и продължавате с следващата серия, последна. Която е сравнително по-малка тежест. Това приключваме тренировката за гръб и след това още едно упражнение като цяло завършък за трапец.